Добре. Здравейте, скъпи приятели на Омай ТВ. Продължаваме да се намираме в Сандански и да бъдем част от Балканския младежки фестивал, където творческия импулс обзема все повече хора и въпреки, че дъждът почва леко да вали от облаците, тук продължават, всички около нас продължават да творят и продължават да създават нова красота. И сега ще се поразходим малко, за да видим какво се случва наоколо. Тук виждаме една много, много красива картина, която в момента още е наполовина в план проект. Здрасти, какво е това, което твориш в момента? Ами, рисунка е, мисля, че едно лице, което гледам с много любов. От колко време рисуваш? От както се помня. От цял живот се занимавам с рисуване. А каква е разликата да рисуваш сам в къщи и да рисуваш сред природата с много млади хора около тебе? По-вдъхновяващо е. Това е основното и пространството е по-голямо, свободата е по-голяма и е по-приятно, бих казала. А според тебе как изкуството би могло да обедини младите хора на Европа? По всякакъв начин. Изкуството е нещо, което се прави от сърце и душа и хората, докато го правят, се забавляват, така че където и да го правят, винаги е интересно. Това ли е предпочитание от теб стил за рисуване? Аз нямам стил. Аз просто си рисувам когато и каквото искам. Не се ограничавам. Супер, пожелавам ти все така умело да продължаваш да изразяваш себе си. А сега ние продължаваме нататък, за да видим следващото платно. Значи аз не бих могла да го наръка картина, понеже малко излиза от габаритите на една обикновена малка картина. Здрасти! Какво се случва тук в момента? Какво е това, което правиш? В момента правя ют. С кретеница някаква. Кретеница, така се казва, нали? Кретеница. Кретеница, да. Приятно ли ти е да бъдеш тук в Сандански, контакта с хората? Оказва ли ти по някакъв начин въздействие върху вдъхновението, върху начина на работа? Как не? Затова сме всички тук. Тук е много приятно, позитивна атмосфера. Две седмици, пълно хора, всички са усмихнали. Това е вдъхновение за всичките художни, изкуствени хора. Кое най-много те зарежда? Ух, не мога да отделя. Просто програмата от целия ден ми е перфектна. Супер. Ето още... Неща да стоя в стаята. Нали, да. Действието сред природата винаги е препоръчително. Така че успех с довършването на това интересно произведение. А ние продължаваме нататък да видим какво се твори на фронта срещу нас. Тук доста голяма публика се е събрала. Здрасти, харесва ли ти това, което се случва? Да. А как намираш идеята за изкуство, което се случва сред природата, непосредствено около хората? Това е много добро, мене ми се топадя. Защо е underground стил, значи не е комерциална работа, така да... Много по-добро е отколкова някоя изложба на галерия. Да. А кое отличава масовата култура от субкултурата за тебе? Коя е най-голямата разлика? Па не знам, мислям дека парите са най-голямата разлика. Относно медиумската покриеност. Значи тук хората наистина творят от сърце и душа, без никакви намеци за комерциалност. Какво е това, което, над което работите в момента? Той си скри съвсем. Така е, художниците понякога обичат да бъдат инкогнито, но аз все пак искам да попитам някой, който би имал желание да ми отговори какво е това хубаво нещо, което се случва в момента тук. Значи ние станахме част от колажа тук, разливайки малко бира по плочките. Ти ще ми разкажеш ли какво е това, което правите в момента? Моментално работим на... Една тема се казва любов. Може да примете да значи има повеќе бои, значи кога сме влюбени, претежно сме весели, во повеќе значи во животот ни се случуваат како по разиграни моменти. Така што е двајцава се гушкаат, значи има разиграност. Весело е, весели бои и така. А според тебе щастливата или нещастната любов ражда повече изкуство? Кога един творец твори повече? Кога е влюбен. Когато е влюбен. Да. Обаче щастливо или нещастно? Защото обикновено повечето поети, нали, си изливат мъката от нещастната любов при тебе. Как е това? Най-вероятно, исто е, да, така.
Но важното е, че сега виждаме усмивка в твоето лице и виждаме, че това се получава наистина прекрасно, така че успех. Това е, мили приятели, зрители на Омай ТВ. Продължаваме нататъка. След малко ще ви информираме за други интересни неща, които се случват наоколо, а за сега ви пожелаваме да творите и да бъдете щастливо влюбени.